нежните ви очи. Гледахте Една последна нота. 78-ми епизод от френския сериен филм Сен-Тропе, подготвен за излъчване от екип на Главна редакция Кино. Преводач Максим Благоев, редактор Пепа Попова, тон режисьор Елеонора Карагьозова, режисьор на дублажа Людмила Кръстева и артистите Петя Абаджиева, Вилма Карталска, Любомир Младенов, Мартин Герасков, Тодор Георгиев. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. Cel mai periculos atacan